Вие гледате предаването Спорт в обектива по канал 3. Славия шокира ЦСКА на стадион Българска армия. Червените загубиха първи домакински точки от началото на първенството срещу белите. Тончи Кукуч налетя да пие Георги Петков след края на този двубой. Греда в матча прехвърчаха искри. Фенове на ЦСКА чакаха пред автобуса на белите да срещнат и да поздравят подобаващо Георги Петков след края на този двубой. Въобще доста любопитен завършък на този матч, очакван от повечето хора преди това, като сигурен успех за ЦСКА в борбата в А-група, но нещата не се развиха по този начин. Сега продължаваме с обещаните интервюта. Иво Котев, член на управителния съвет на ЦСКА, първо излезе, говори с журналистите, след това се срещна с феновете на ЦСКА, обсъди нещо с тях, след което отново се върна да говори с журналистите. Ще видим сега в първата част какво заяви той на излизане от стадион Българска армия. Аз мисля, че имахме много възможности днес да отбележим гол. Един изключителен мал шанс за нас. Особено първото по време в началото, ако си бяхме вкарали положението, матч отиваше по съвсем друг начин. Но Славия бяха добре групирани и за съжаление не можахме да победим. Защо белите се оказват черна котка за ЦСКА този сезон? Черна котка? Какво значи черна котка? Има такива матчове. С крайна сметка нивата е много дълга, всички отборите първа ще има още много да бъркате, че не смятам, че нещо кой знае каква драма има. Разликата между първа и втория стопена, доколко това може да ви притеснява на този етап? Тя разликата се стопява, увеличава, тъй че нещата са нормални. Дълъг шампионат, пак ви казвам, нищо кой знае какво не се е случило. 0 на 0, изпуснахме своите шансове, аз смятам, че имахме доста положения, които можеше да победим с много повече от 1 на 0. Тренировката беше доста нервна. Какъв е коментара ви за тези нелицеприятни сцени в края? Аз не знам Георги Петков, след като не е записан като резервен вратар, като какво прави на резервната скамейка на Славия. И сега ще се информирам от съдийския наблюдател и делегата, защо този човек беше на пейката и провокираше наши футболисти постоянно. Видяхте ли, защото аз не видях наистина? Ами не можах да видя. Но ще, явно имало е провокация от негова страна. Сега ще разбера всичко. Тончи Кукуч ще тръгна към тунела на Славия и там беше и вратаря Дивиш. Вие видяхте ли ситуацията? Аз видях, понеже коментирах мача, явно провокация. Тончи Кукуч босна с ръце Георги Петков и след това не се вижда какво става. Провокация от Георги Петков, нали? Да, аз точно това искам да разбера сега. Той като каква длъжност на лице се явява на пеката на Славия. Ще мислите ли, че ваше си паничи от отгоре свои долесно си взимат мачовете? Ми живи и здрави да се, да си ги взимат лесно, какво да кажа? Очаквате ли матч, в който съперника няма да получи картон, ще направи 5 фала? Не. Червените скочиха. Какво според тях прави Георги Петков на пейката, след като не е записан сред резервите и в групата бившия национал и сега вратар на Славия? Разбира се, ще бъде интересно какво самият делегат на Футболния съюз е описал като текст в доклада си за тази случка, когато Тончи Кукуч спринтира и настигна Георги Петков в тунела. Естествено и главният съдия също би могло да се включи в този доклад и да каже той какво е видял. Ето самата ситуация, как е описана от колегите от Спортал. Защитникът Тончи Кукуч настигна бившия национал, който влизаше в тунела, където гости се прибират в съблекалнята и той го е настигнал, избитал го е леко в гръб. Но присъствието на полицаите не са дали да се стигне до по-сериозни инциденти. Все още не е ясно какво е провокирало защитника на ЦСКА, като се предполага, че Георги Петков го е обидил. Още веднъж казвам, че е много интересно да видим какво ще каже делегата на Футболния съюз и какво той е видял, защото все пак неговата дума най-много тежи в подобни ситуации. Ние пък сега ще видим втората част от изявлението на Иво Котев, след като той се върна от срещата с побеснелите фенове на ЦСКА. Господин Котев, обещахте да проверите какво се е случило. Записан е бил Георги Петков въобще като длъжностно лице. Има ли право да стои на скамейката? Ние го обърнахме само на интервюта, ама Георги Петков сега ще разберем, защото очакваме допълнителния лист на Славия. Но се оказа, че вчера разговаряхме с представител на спорттехническата комисия, делегат на съдийски наблюдател на мача, днеска трябваше да бъде Димо Момиров. За голямо очудване Димо Момиров го нямаше. Нормално е да бъде заменен, вероятно, но никой нас не ни информира първо. Просто го казвам, не че нещо има
отношение към резултата на матча, искам да ме разберете правилно, но в крайна сметка много такива неща почват да се случват, които ни навеждат на някои други мисли. А в тази връзка провежда се техническа конференция, знаете, преди всеки матч. На техническата конференция съдийски наблюдател от Българския футболен съюз не присъства. Не му е записано името и не се е подписано в протокола. След което, по информация от колеги, аз не мога да кажа, се е появил второто по време. Къде е бил първото и кой е, как е станало, не мога да ви кажа, защото си имах и други ангажименти. И в един момент фактически матчът е започнал, техническата конференция се е провела без съдийски наблюдател от Футболния съюз. Вие си отговорете защо така се случи, как се случи. Аз не мога да кажа нищо, не мога да коментирам и пак да бело подчертавам. Не искам да стане, да се говори, че ЦСКА плачеме и че липсата на съдийски наблюдател нещо свързано пряко с резултата днес. Футболистите ни спуснаха много голове, поизнервиха се, нормално. Случва се, казах ви преди малко, днивата е дълга. Това, което казвате, означава, че не е имало съдийски наблюдател през първото по време, ако е вярна информация. Казвам, че не е имало съдийски наблюдател по време на техническата конференция, която законява започването на матча. А вие как си го обяснявате? Според вас, защо се прави? Защото, нали, идеи може има много. Според вас? Не мога да ви кажа. Всяко нещо, което аз кажа или някой от ЦСКА, ще почне веднага да се тълкува. Аз ви казвам фактите. Не съм запознат, вие проверете, има ли такъв случай в всички мачове в годините назад на Българския футболен съюз. В долните дивизии има. Е, сигурно между два отбора в Окръжна, имате вероятно. Имате ли претенции към съдийството на Ставров? Не, няма да го коментирам. Съдята... Ще ви подадете жалба в тази връзка. За мен е това, което видях, имаше чиста дуспа срещу Платини, но сега... Квото и да кажем, пак ви казвам. Да дебело подчертавам, защото утре ще излезе, ЦСКА отново почва да реват, защото направиха 0-0. Не, не ревеме, просто казваме случката. Кой е съдийски наблюдател? Съдийски наблюдател трябваше да бъде господин Димо Момиров от Варна. Нормално да бъде за мен, хора сме, нали, всичко се случва. Сега се показа един господин Кирил Михайлов. Но се показа след края на мача, го видяхме кой е, какво се случва. А делегат да. Имало ли делегат? Делегат имаше, да, и си свърши работа перфектно. Възможно ли е да. Матчът да не е можело да започне без този наблюдател? Всъщност то по правилника... Съдийския наблюдател вероятно би могло да започне. Сега не съм чел правилника. Просто ви го казвам това нещо, защото е изключително смущаващо според мене. Такъв прецедент. Докато чакаме да излезе делегата на Българския футболен съюз от тунела на стадион Българска армия и разбира се, докато се обработва интервюто с председателя на надзорния съвет на Червените Александър Томов, за да може да видите и първата част от неговото изявление, това, което не успяхте, докато Стойчо Младенов говореше на пресконференцията, ще се прехвърли малко с новините към другото столично дерби, което ще се играе утре от 13 часа на стадиона в квартал Надежда. Локомотив София е домакин на Левски. Започваме с опасенията на феновете на сините, които се оказа, че очаквали провокация в утрешния двубой. Ето какво написаха те на техния сайт на Националния клуб на привържениците. Според тях тази провокация ще бъде организирана от кръгове, които искат да придобият на безценица собствеността на клуба. И какво пишат те? Тодор Батков обещава в два отделни разговора с представителите на НКП и с председателя на Тръст Синя България още в понеделник да започне всичко необходимо за реализация на поетите от него ангажименти. Ако той не си спази думата, ние, обединените привърженици на Левски, си запазваме правото на реакция, защото безобразията в любимия отбор не могат да продължават и ден повече. Търпението на всички лескари е отдавна изчерпано, кредитът на доверие липсва и никой от нас не смята да остави управлението на най-великия български клуб да се извършва некадърно, подмолно и задколисно, да няма ясна собственост и каквато и да било визия за бъдещето, се казва в част от декларацията, която са написали сините фенове. Нека покажем, че никой не е по-голям от нас и че заедно можем всичко. Духът ни не беше сломен през мракобесните години на комунизма, няма да бъде сломен и сега, да си знаят душманите, ние няма да забравим и ние няма да простим. Това са написали феновете на Левски в декларацията си на техния официален сайт. Какви са билетите за столичното дерби между Локомотив София и Левски? Утре те ще струват по 10 лева, като билетите за пенсионери ще бъдат на половина цена. Привържениците на Левски ще бъдат настанени в сектора за гости на стадион Локомотив и за тях също цената е 10 лева. Междувременно сините направиха днес на обяд тренировка, след което старши тренер на отбора Георги Иванов обяви групата от 19 футболисти, които ще заминат на този лагер преди двубоя. Всъщност те вече са на лагер. Ето го пълния списък на 19-те
играчи, един от тях ще отпадне утре, непосредствено преди двубоя. Ето ги. Футболистите Кристиан Наумовски и Пламен Илиев са двамата вратари. Останалите Борислав Стойчев, Аймен Белаид, Пламен Крумов, Мики Орачев, Веселин Минев, Пламен Димов, Стефан Велев, Владимир Гаджев, Георги Сърмов, Наджип Амари, Мирослав Иванов, Божидар Краев, Мигел Бедоя, Антонио Аниете, Роман Прохаска, Валери Домовчийски и Луис Педро. Това са футболистите, на които Георги Иванов ще разчита. Валери Домовчийски има на сметката си най-много голове срещу Локомотив София от всички сегашни играчи на сините. Той се разписва във вратата на столичните железничари общо 9 пъти. Толкова попадения има и сегашния старши треньор на отбора Георги Иванов. А с най-много мачове за Левски срещу Локомотив София е Владимир Гаджев. Трябва да отбележим, че за последно Левски взе 3 точки срещу Локомотив в Надежда, чак на 6 март 2011 година, когато сините спечелиха с 2 на 0. Попаденията тогава реализираха Гара Дембеле и Ивайло Димитров, който си отбеляза автогол. Толкова за Левски и за Локомотив София и за предстоящото утрешно дерби между двата отбора. Продължаваме да чакаме излизането на делегата на Българския футболен съюз след края на матча между ЦСКА и Славия, завършил наравно 0 на 0 на стадион на Българска армия. Имаме и много интересни кадри от стадиона, между другото, които илюстрират много добре как феновете на ЦСКА чакат Георги Петков, който още не беше излязъл в този момент от стадиона и, разбира се, да влезе в автобуса. Изчакваме да се обработи интервюто с Александър Том, за да може да видите и неговото изявление. Разбира се, ще бъде интересно да чуем какво каза той за този равен мач, за първите загубени точки на отбора на ЦСКА като домакин срещу Славия. Малко по-късно ще търсим и нашия репортер Филип Боков, който пък коментира за вас мача между Димитровград и Загорец, който завърши наравно 0 на 0 от В-група, Югоизточна В-група, където излучихме за вас този матч на живо. Утре пък от 15 часа Дим Видин срещу Спартак Плевен. Естествено, повече подробности от Филип за този двубой. Естествено и класирането и резултатите от тази В-група. Единствено в нея си играха днес мачовете. Всичко това, разбира се, ще се случи, докато чакаме и включването на Ивка Димитрова от стадион Българска армия. До 21 часа ще бъдем заедно, за да разберем какво ще каже. Ако, разбира се, делегата на Футболния съюз въобще склони да говори пред журналистите, защото има вариант, в който той пропуска тази част и се прибира, без да говори с събралите се журналисти пред стадиона. Има го естествено и това, но все пак ние трябва да изчакаме, за да разберем какво е видял той за инцидента в тунела между Георги Петков и Тончи Кукуч, да обясни защо е имало смяна в последния момент на техническата конференция. Нека сега да видим резултатите в В-група, за които става въпрос, класирането, след което ще търсим и Филип Боков, който ще ни разкаже какво се случи на мача между Димитровград и Загорец, който завърши наравно 0 на 0 днес на стадиона в Димитровград, където Канал 3 за първи път през този сезон излъчва двубой. Ето ги резултатите от Югоизточната В-група. 13-ти кръг е този, който се игра днес. Марица, Пловдив, Сливен 5 на 0. Димитровград, Загорец 0 на 0. Евроколеж, Розова долина 2 на 0. Спартак, Пловдив, Миньор, Раднево 1 на 2. Несебър, Левски, Карлово 0 на 1. Гигант, Съединение, Поморие 2 на 0. Утре има още една среща в Югоизточната В-група. ФК Стара Загора е домакин на Тунджа Ямбол. Всички останали В-групи, останалите три В-групи, играят своите двубой утре. Сега да видим и какво е класирането в Югоизточната В-група. Марица продължава да бъде начело с 28 точки. На втора позиция, много близо до лидерите, е Евроколеж с 25, Миньор, Раднево и Поморие имат по 22 точки. Левски Карлово е с 21, Гигант
Съединени има 19, Асеновец 17 точки, Тунджа е с 15, толкова има и отбора на Свиленград, Димитровград е с 14 точки, Загорец също с 14, Несебър и Розова долина имат по 13 точки, Спартак Пловдив има 8, Сливен е с 5 точки и на последното място 16-то е тима на Стара Загора с 3 точки. Това е около класирането в Югоизточната В група. Ние се връщаме отново в студиото и продължаваме с изявленията след мача между ЦСКА и Славия. Остана последен да видим председателя на надзорния съвет на армейците Александър Томов, който говори наживо в нашия ефир. Чухте и видяхте какво каза той, но първата част не можахте, защото през това време говореше на пресконференция с Тончо Младенов. Сега цялото интервю на Александър Томов след края на мача. Вижда се, че Слави играха 90 минути защита и с контратаки. Естествено, пропуснахме много в първото и в второто полувреме. Но няма от това да спрем победния си ход. Жалко е, че един почти сигурен матч не завърши с победа. Но, пак казвам, случва с такива неща в футбола. Не смятам, че това трябва да се правят трагедии. Гледаме напред. И разбира се, решаващия матч ще бъде на 21-и с Лудогорец. Много грозни сцени в края на матча, по-точно след края, когато Тончи Кукуч блъсна в гръб Георги Петков. Предполагам, че ще понесе някакво наказание. Успяхте ли да разберете какво се е случило? Не смятам, че се е случило нещо. Разбира се, това, което ми информираха, че се е случило нещо извънредно. Доколкото разбрах, разменени реплики, но тъй като това е било вече в тунела, предполагам, че ще го изяснат присъстващите. Не смятам, че това е някакъв особен факт. Матчът премина като цяло коректно, разбира се, с вечните прекъсвания, накъсвания на игра, които се използват от гостуващи отбор. Така се играе срещу ЦСКА, за съжаление. Но пак казвам, матчът като цяло мина коректно и двата отбора показаха общо взето спортмейство. Нямаше някакви такива тежки проблеми в време на играта. Мисля, че провокациите бяха умишлени, които бяха към вашите футболисти. Разбира се. Не само това, не само за ЦСКА. Това са неща, които аз съм сигурен, например, че Кукуч беше многократно обиждан и включително нека да проверят специалистите, не знае какво прави вратаря на Славия, който няма право да стои на скамейката и защо е там. Така че мисля, че компетентните лица на този матч ще вземат отношение. Така или иначе, не мисля, че това беше проблем. Провокациите са ясни. Накъсването на матча, загубата на време, бавните смени, излизания. Това са част от арсенала на този, който се радва на равния матч. Чухте накрая изказване на техни футболисти, че са безкрайно щастливи и радостни за този равен матч. Срещу ЦСКА, да изкараш равен на армията, очевидно е победа за тях. Иво Котев ни информира, че съдийският наблюдател отсъства от конференците преди началото на матча. Вие разбрахте ли за такова нещо? Бил е сменен. Да, бил е сменен в последствие. За което вие не сте били уведомени. Да, между другото, такива неща, за съжаление, стават доста често. Пак казвам, че хубаво е да се стараят хората, които се занимават с ръководството на българския футбол, да създават повече справедливост и чувство на това все пак някаква еднакво разстояние от всички отбори. Ако това се обявява редовно от ръководството на футболния съюз и го чуваме почти всеки път, то хората, които са в комисиите, наблюдатели, делегати, очевидно не винаги спазват тези правила. Така че вероятно в случая става дума за подобно нещо. Ние имаме представители в лицето на Иво Котев и Димитър Димитров, останалите колеги, смятам, че те ще кажат точно какво е станало и как е станало. Там бяхте в Лондон. Какви новини носите от там? Срещали сте се с Стива? Не беше правилна. Не съм се срещал. Въобще не знам кой ги измисля тези неща. Бях в съвсем други градове и бях връзан с бизнес проекти, които ръководи. Така че не отговаря на истината нищо. Въобще не съм стъпвал в Лондон този път. Така че. Свързани ли се с ЦСКА тези бизнес проекти? Имат ли някаква връзка, отношение? Но върват разговори по повод на генералното спонсорство, когато сме готови окончателно. Надявам се да до края на ноември ще ви кажем нещо по-определено. Друга информация да опровергаете или да потвърдите за Петър Манджуков и възможността той да иска? Изцяло измислена информация. Господин Манджуков е миноритарен акционер в ЦСКА. Той е втория по величина след мен и, разбира се, вице-президент. Трябва да благодаря на хора като него за това, че помагат на клуба, че участват.
не беше верна информация за вчерашната премия. Ние се събрахме вчера и така в приятелски тон решихме тази премия вчера, която се даде на футболиста, да бъде 50 на 50 между мен и него. Но това е едно приятелско отношение, едно съратничество в името на този клуб. Пак казвам, клубът е в много сериозно състояние, в много приповдигнат дух. Жалко е, че такива мачове се случват по някой път, когато нападаш 90 минути и не можеш да вкараш гол. Една от медиите заяви, че ще ви отнемат точки по случая, пък има ли финансово спокойствие в ЦСКА и има ли развъзка по този случай? Започнали ли сте да изплащате суми? Аз не виждам възможност и въобще причина да се отнема точки на ЦСКА. Много е неприятен за нас случай Пъркорар, защото за няколко мача преди години изкарани в ЦСКА, ние трябва да платим сумата от 265 000 евро. Почнахме да плащаме, в комуникация сме с тях. Веднага ще кажа, че това е по решение на FIFA, че трябва да платим тези суми. Но има също така решение на FIFA по случая Мерсин. Ние, разбира се, като клуб сме заинтересовани, тези два случая да бъдат обвързани, т.е. ние имаме да получаваме от по решение на FIFA многократно повече, отколкото по случая Пъркорар. Смятам, че ще намерим точните решения и, разбира се, в крайна сметка ние, колкото и да съжаляваме, това е да преглъщаме с отвращение, но ще трябва да платим. Защото това са от поредните случаи на бившите юнаци, когато са правили сделки за няколко мача, правили за очевидно с цел комисион и след това клуба трябва да плаща такива гигантски суми. Просто възмутителна история, но очевидно живеем в такива години. Не знам дали тези хора, така, някаква съвест им останала, но това са наистина. Аз не мога да те споделя нищо. Просто това са хиляди случаи, хиляди случаи. Десетки трансфери, безмислени, правени за комисионни, вкарвани, изкарвани. Мисля, че сме на края. Още малко ни остана да решим всички случаи. Между другото, ще има пресконференция моя, вероятно, или в края на тази седмица, или в другата. Следващата седмица след Хармач с Хасково ще преценим още, в която ние ще ви докладваме за финансовите резултати една година по-късно. Тоест, знаете, че Търговския регистр публикувахме първите финансови резултати на 31 октомври 2013 година. Сега една година по-късно ще съобщим какво е станало от дълга, какво е изплатено, кому е изплатено. Но аз мисля, че като цяло имаме тенденция, която е изключително позитивна и това ще проличи в сумите, които ще чуете. Мислите ли, че атаките са умишлени от лицата, които споменахте? Или... От лицата, които споменахте или не е малко странно тези лица да са подписвали договори и да говорят по медиите за тези неща? Ами вижте, нахалството и наглостта придружават престъпленията. Това са лица пряко замесени в тези неща, включително адвокатчета, новобранчета, хора, които са протакали сделки, тупали са топки, взимали са хонорари тлъсти за всичко това. В крайна сметка, днес всичко е явно за хората, така че според мен, каквото и да говорят, единствено могат да бъдат използвани като, как да кажа, пропагандисти на тези, които не обичат ЦСКА. Тоест, ясно е, че те ги използват като, как да кажа, добре, ще се спесте думата, защото ми даде за нещо улично. Ще го прескочи, защото има все пак и журналисти дами тук. Казахте за случая с Мерсин. Има ли развитие по случая? Ни се Ботев ви дължи процент от трансфер? Мисля, че има позитивно развитие в ръководството на футболния съюз, който разбира, че тези пари ни дължат. Ето това е на определени чиновници в БФС абсурда. Значи, когато става дума за абсолютно същия случай, по случая Стойко Сакалиев, ние трябва да плащаме от 2002 година. Абсолютно същия случай, само че нов случай за НИСЕ, той не се включва в лицензионната комисия по случая Ботев Пловдив. Така че вие си представете каква несправедливост е това към клуба. Да, ако, например, срещу нас винаги се атакува, винаги за стария случай, както знаете. Ето това е случай, който очевидно Дух от Бог се възползва, той е състезател. Очевидно, че е платен без да влезе един лев ЦСКА. Продаден е под масата. Лицето Гърне или Гърневски, не знам как да го нарека, е сложил своя фирма да получи парите. Това е чисто длъжностно присвояване и престъпление. И в крайна сметка футболния съюз още не е предприял действия, за да можем да си получим парите. Апелирам към тях и към ръководството в името на новото отношение на БФС, да можем да получим тези пари. Това ще бъде, разбира се, добре за клуба. Споменавате няколко пъти БФС. Предишният път, когато си разговаряхме тук, заявихте, че ще подадете молба за смяна на часа за мача с Лудогорец. Докъде стигнахте? Не получаваме за сега разбиране, макар че имаме режим на диалог с ръководството на футболния съюз, разговаряме с тях. За сега оценката, която чуваме неофициално за сега, вероятно ще излезе с официално становище, че тъй като мача на Лудогорец Ливърпул е в средата след нашия матч,
те предпочитат да дадат на сегашния български шампион един ден повече. Аз не искам да влизам в такива детайли, аз само мога да кажа едно, че продължавам да твърдя, че ако матчът беше в събота, това нямаше да попречи по никакъв начин на Лудогорец и продължавам да твърдя, че това лишава българските фенове, огромната маса червени фенове да дойдат на този матч, защото петък вечер очевидно е, че хората от половинците, които желаят да дойдат, а те са огромна маса, не, няма как да го направят, както и всички хора в София, които са на работа по-докъсно. Това е проблема. Така че ще намерим, аз пак казвам, в режим на диалог сме с Футболния съюз. Надяваме се все пак на едно разумно решение. Ливърпул, доколкото ми информира, ще играе в неделя своя шампионатен матч и след това ще дойде в София, така че не разбирам защо този ден в повече при положение, че Лудогорец остават в София, че това е толкова фатален ден. Но това няма да бъде празник, защото когато се играе пред по-празни трибуни, разбира се, е по-лошо. Ще бъде ли отворен сектор Г за дерби с Лудогорец? Да, сектор Г е изцяло готов, останали са съвсем малко седалки, комисия. Готви се за прием от страна на Футболния съюз. Сумата, която изразходвахме, знаете вече. Ето парадоксите. Това го правиме с частни пари, с пари на клуба, а то става собственост на държавата. Това е дискриминацията на ЦСКА. Докато базите на ЦСКА не се върнат, няма да има справедливост в българския футбол. Последно понякога, последните въпроси. Нямаше и през седмицата да коментирате и дисциплинарната комисия, наказанията, които наложи. Аз не желая да коментирам тези решения. Всички знаят какво стана на матч с Левски, всички виждат как реагират журналистите, медиите. Според мен това са адекватни реакции. Естествено, че Левски беше погален. Ние от това нито печелим, нито губим. Не сме хора, които са пълни със злоба. Аз винаги съм казал, че за да има силно ЦСКА, трябва да има и приличен силен Левски. Сега в момента не е така. Ето днеска след голямата победа в дербито, ние в някаква степен подценихме малко задачата днеска. Особено в началото, когато трябваше да решим матчи, когато изпуснахме супер чисти голова. Така че каквото са решили, решили, гледаме напред и така. Наистина последно президентът Тончо Кукуч бе замесен скандал, той беше свързан с определени бонус. Говорихте ли с него, тъй като вие бяхте чужбина? Отношенията между нас като гости и Кукуч са перфектни. Това е голям мотиватор, човек, който истински обича ЦСКА. Всичко това, което беше изписано, лично той ми каза, че е злоупотреба и лъжа. Лично на мен го каза. Предполагам, че нещата са наред. Той има право на една комисионна, тъй като изигра определен брой мачове, ще я получи в близките дни. Никакви срокове тук не са нарушени. Така че дали ще я получи в един или друг ден, това решава ръководството. Така или иначе ще си я получи. Заслужени са. Той сърцат човек, играе силно. Днеска отново на костъм се разминахме с победата от най-невероятния удар, който имаше. Но в футбола понякога става и така. Градата спаси противника. ЦСКА и Левски винаги са в прожекторите, но феновете на Левски не са ли малко крайни в момента към ръководството на синия клуб? Аз не мога да давам оценка. Аз само мога да кажа, че и нашите фенове, и техните фенове са винаги репер. Те са винаги така нещо, което не може да се прескочи. Недейте мислете, че нашите фенове биха търпяли, ако ЦСКА беше в това положение. И затова тези клубове са силни, са исторически клубове. Защото имат фенове, които не позволяват да се случи така да се случи трагедията. Спират трагедията. Миналата година, когато юнаците от Перник пратиха отбора в В-група, нашите фенове тук изкопаха един гроб и се хвърлиха на борба. Аз лично тогава бях посетен сигурно от 10 групи фенове, преди да се ангажирам с клуба. И тогава отново видях, че тези фенове спасяват клуба си. Така че според мен това е оздравително. Сега, аз разбира се, не мога да коментирам изказвания конкретни, но те търсят изход. И дай Боже да го намерят. Аз пак казвам, за да има силен футбол, трябва да има и Левски, който да се стъпи на краката. И да няма тази опасност, която всички фенове си ни се безпокоят, да отиде в втората частица. Защото това, разбира се, би било така несериозно. Но нас това не ни интересува. Ние сме ЦСКА, нас ни интересуват нашите игри, нас ни интересува сам матча с Хаско, след това матча с Лудогорец, който може да се окаже много важен за плейофите. И това е. И момчета трябва да гледат напред. Трябва да се отърсят от това, което им се случи сега. Разбира се, нищо особено не се е случило, но така е, че две точки са болезни. Така изпуснахме, смешно изпуснахме мача в Черно море, така изпуснахме и мача с Славия през 2-2, който беше преди време, но това е футбола. Срещу Славия по принцип очевидно играем трудно.
искаш затворени, плътно затворени състави, какъвто е белия отбор. Довиждане. Връщаме се отново в студиото на Канал 3. Чакаме, имаме уверението, че до 10 минути ще излязат делегата на футболния съюз и съдийския наблюдател. Естествено ще бъдем наживо на стадион Българска армия, за да видим, ако те пожелават да говорят пред камерата на Канал 3, което означава, че малко ще удължим нашето предаване тази вечер, естествено заради този скандален момент в края на мача, когато Георги Петков бе нападнат от Тончи Кукуч. Има претенции от страна на ръководните фактори на ЦСКА. Защо Георги Петков е стоял на резервната скамейка, след като не е записан в групата на своя отбор? Очакваме да разберем отговор на този въпрос малко по-късно. Естествено ще дадем думата и на вас, нашите зрители, в тези минути да говорите по този въпрос, да изкажете вашето мнение, но при това обещаната връзка с Филип Боков, който беше днес на мача Димитровград за Горец. От него ще разберем какво се случи в тази среща. Филип. Здравей, Киро. Добър вечер и на зрителите на Канал 3. Димитровград и Загорец, Нова Загора, завършиха при резултат 0-0 в среща от 13-ти кръг в Югоизточната В група. Един матч, който можем да кажем, че не предложи кой знае какви футболни достоинства на зрителите, които бяха около 200 на брой на стадион Миньор в град Димитровград. През първото полувреме нямаше почти никакви голови положения. Двата отбора наблегнаха на защитата с идеята да не допуснат гол, като и двата отбора са в долната половина на таблицата в Югоизточната В група и повече се страхуваха да не загубят тази среща, отколкото да търсят трите точки. Така през първите 45 минути единствено Даниел Добриков от състава на Димитровград, както и Цветомир Матев, имаха възможност да открият резултата, но техните удари така и не намериха очертанието на вратата на Евгений Караманов, вратаря на Загорец. През второто полувреме матч е живна, както се казва, и двата отбора се отвориха, като тимът на Димитровград бе този, който по-често търсеше попадението, по-често задържаше топката, като най-чистото положение се откри пред Цветомир Матев, който в края на срещата, след една много хубава атака и центриране в наказателното поле, овладя по много хубав начин на гърди и от въздуха с левия крак шутира към вратата на Загорец. Евгений Караманов обаче спаси по един блестящ начин, като буксира токът и предотврати сигурен гол в своята врата. Това бе и най-чистото положение за Димитровград в матча. От състава на Загорец много близо до гола бе Валентин Младенов, който на няколко пъти се озова в много добри положения, но на място бе Християн Лазов, вратаря на Димитровград, който също показа класа и спаси отбора от допускане на гол. Така напълно закономерно, поне според мен, точките в тази среща бяха поделени. И така двата отбора продължават да бъдат с равен актив по 14 точки. Вече събират двата тима и остават в долната половина на таблицата. Съответно отбора на Димитровград е на 10-та позиция, а състава на Загорец вече е на 11-та. Но продължават и двата отбора да се борят за по-предно класиране в Югоизточната В група. Филип, благодаря ти за това включване. 0-0 на матча между Димитровград и Загорец. Утре от 15 часа Дин Видин срещу Спартак Плевен от Северо-западната В група в нашия ефир. Студио преди този двой в 14 часа и 30 минути, което ще бъде миксирано с отзивите от мача между Локомотив София и Левски, другото столично дерби, което ще се играе утре на стадиона в квартал Надежда. Имаме и зрител на телефона, който вероятно ще сподели своето мнение или за мача между ЦСКА и Славия, или за скандала, който се разигра в неговия край. Добър вечер, заповядайте. Прекъсна връзката с нашия зрител, докато чакаме включване от нашите хора пред стадион Българска армия, да разберем кога ще излезе делегата на футболния съюз и какво ще каже. Много интересна новина се появи при колегите в сайта GongBG. Те си направили труда да направят проучване за този мини скандал, който се оформи преди двубоя между ЦСКА и Славия. Един скандал преди това, един скандал след края на матча. Ето какво е станало.
обявения за съдийски наблюдател Димо Момиров, който трябвало да се яви за този двой, изобщо не е знал за наряда си и е останал във Варна. Става дума за някакво недоразумение и разминаване, като съдийската комисия е тази, която трябва да уведоми своите служители за нарядите. В отсъствието на Момиров, около 15-та минута на матча, това, което каза и господин Котев преди малко, по спешност на стадиона се е появил друг съдийски наблюдател в лицето на Кирил Манолов. Имаме зрител на телефона, първи за тази вечер. Здравейте, вие сте. Искам да взема отношение по неща, които не касаят резултат тази вечер. Добре, каквото пожелаете. Аз съм фен на ЦСКА. Да. Значи днеска беше едно тотално подценяване прямо Славия и резултата го видяхме, даже можеше и да слухам. Другия въпрос е, какво се извършва срещу ЦСКА? Ето погледнете, примерно сега това момченце, вече сега му викам, защото той отдавна приключи да е фактор във футбола, дето предизвикаше там футболистите на ЦСКА и цялата тренерска скамейка и така нататък. Доколкото знам, за нередовно служебно лице на скамейката, значи се губи служебно матч. Отделно футболния съюз, Галя с Перче, уния там от подвоене. Те нямат нищо общо с днешния матч, така че тук говорим за ЦСКА и Славия. Аз предварително казах, че нещата, които ще кажа, нямат общо с резултата от матча днес, нали? Да. Хората виждат за какво става реч. Една безогледна сеч срещу ЦСКА. И не знам защо е така, на кого пречи този отбор, защо им пречи. И изобщо това са неща, които даже никой от футболния съюз не излиза и да го каже. Да кажем, пречи ни този отбор, ще го закриваме и това положение. Аз не виждам защо. Добре, аз се чуда каква е тази сеч срещу ЦСКА, пък ЦСКА си е на първо място и то с сериозна разлика в точките от втория, Лудогорец. Прекъсна връзката с нашия зрител. Разбирам от нашия режисьор, че има и много интересна снимка от стадиона Българска армия. Ако имаме възможност, може и да я покажем. Да, ето това е присъствения лист. Това е документ, който подписват всички участници в техническата конференция преди началото на всеки двубой. Тя обикновено е с начален час, един час преди започването на двубоя. Ако срещата е рискова, това се случва час и половина преди двубоя, на нея присъстват представители на двата клуба, съдиите, съдийския наблюдател, делегата на футболния съюз, пресата, шетата на двата отбора, полиция, охрана, пожарна линейка и така нататък. Всички хора, които имат някаква отговорност към провеждането на този двубой. Там не е присъствал Димо Момиров и на 15-та минута на матча по спешност е бил заменен от Кирил Манолов. Имаме зрител на телефона. Само да довърша какво всъщност пишат колегите от Гонг, че отсъствието на съдийски наблюдател на техническата конференция преди матча няма да има последствия върху редовността на срещата, тъй като според наредбата на Футболния съюз такъв не е задължително да присъства на нея. Длъжността съдийски наблюдател бе въведена от Футболния съюз преди години, като до тогава делегатът на Футболния съюз е бил този, който е оценявал работата на реферите на терена. Даваме думата на следващия ни зрител. Добър вечер. Заповядайте. Добър вечер. Добър вечер. В ефир сте. Я искам да се върнем малко с един матч назад. Може ли за удар с топка, Снежна или там, не знам как журове се наричате. Снежна. Да не дадам никакво наказание. За зрителна топка на... Не знам как се казва там, Тошко Янчев ли, как му името, една религия, да не казвам, за
Казвам за една среща и 500 лева. Ами, Стойчо Младенов не предостави медицинско свидетелство за удара с нежна топка и заради това от дисциплинарната комисия няма наказание по този повод. Това беше официалното изявление, ако си спомняте в аз много добре в предишните дни. Ако не се лъжа, по принцип дисциплинарната комисия се сезира самичка, нали така? За факти, които... Ми сезира сама ли се, сезира, сезират ли я? Да, това е съвсем друго. Събира си, има си заседания, събират се, решават... Трябва да бъде преди да започнем следващия кръг от първенството, за да може да се вземе решение. За ударен полицай, нали, аз нямам нищо напротив полицайка, нали, хора са все пак. Като нас. Не са като... Значи за тех има наказание. За тех има наказание, а Стойчо Младенов мисля, че е малко много по-голема религия от... Нали, не искам да обиждам никой. Разберете ме много правилно, ако искам да кажа. Защото след пак Стойчо Младенов си на сектора, ние сме се излагали, няма смисъл да говоря за този принцип. Вижда го цяла България, света го виждат, не само България. Дали е симулирал, дали не е симулирал, значи аз мисля, че това не е голям факт и не е толкова важно. Поне да беха дори една глоба от 500 лева, 1000 лева, мисля, че щеше да малко по-така... Значи Тошко Янчев го наказват, че изрита топката. Ами защо къде това е описано в наредбата? Има, ако се изрита топка по скамейката на другия отбор... Тошко Янчев, според тебе, Тошко Янчев в този момент, според тебе, мислил ли къде изрита топката? Е, не знам сега, аз знам ли какво е мислил Тошко Янчев. Аз между другото, доста се очудвам от това, което направи Янчев, защото той е така доста възпитан, спокоен човек, кротък. Се очудвам, че е ритна по този начин топката. После се извини, извини се, каза, че не е искал и че... Човека, според вас мисля, че го познавате много добре. И аз го познавам много добре. Той човек е толкова добър и кротък и никога не е ти позволял до сега, да не казвам на колко години е футболист. И е бил винаги фейн и на всичко брил. Точно е капитан на ССКА, няма да говоря. И да си позволи този човек да ритне топката. Той, аз съм 100% сигурен, че не е искал да ритне топката към Левски, нали не е с цел. Просто от тя рита топката, пък тя че е фана вече към някой обект, те е това съвсем друг обект. И не може него да го наказва. Изнервил се. Еми Топозаков, защо рипа да го лови за шията? Еми той си изнервил. Топозаков си изнервил също. Еми що го не наказваме него? Вижте сега, вие съм, сигурно сте го гледал този матч, видяхте, че и от двата щава се бяха изнервили, като цяло това, че валеше сняг, абсолютно си беше предпоставка, че феновете ще хвърлят снежни топки. Вие като видяхте, че на стадиона има сняг, не се, нали се сетихте, че няма как да не стане това. Винаги... Значи, по принцип казвам за Петко Христов от Ботевград съм, дарята ми викат. Не се притеснявам, има не срам, има не страх от никой. Ходил съм на матч, сигурно. Вие бяхте ли на матча или по телевизията го гледахте? Значи по телевизията съм гледал, защото го приказвам така с факти, значи съм гледал. Но по телевизията не съм бил на матча поради лична причина. Значи и аз съм фъргал топки. Качвал съм се на ограда, там не мога да кажа, че не съм. От човек в яд винаги може да направи някаква глупост. Но не може едните да са наказани, а другите да не са наказани. Значи, ако беше ССКА-то домакин, сигурно ние с Судогорец щеше да играме не без домакини. Ако не се лъжа един на Кадески Халгубес при един ден-два на някакъв център на стадиона, нали си спомняш какво там еди какво си. Да не виждам подробности за... Да, обаче реално Левски ще играе без публика срещу Берое. Като нямаше да игра без публика, а щеше да бъде наказан да иде на някакви километри на некъде, нали? Ето това от друго... Предварително. От до година ще бъде това.
Трябва, че не искат да ги накажат да играят на чужд стадион. Защото тя са финансово много добре, а ние сме много добре. Ние сме финансово много добре, брат, всичко ни е цвете. И Тони Кукуч ми маят, че не падата Урсула да му свали гащите там. И после викаш, както ми, ако бек на стадиона, вярваш ли, че стек да влява гудера то? Ебе, да, ама след това, ето, после наказание. Ето. Не, айде, той може има право, нема право, нема значение. Знаме всички от кой отборе. Може ли при 0 на 0 да ходиш да се закачаш? При 0 на 0. Ами той е той Петков се закача и с феновете на Левски и на ЦСКА. И на Левски феновете не го харесват и на ЦСКА също. Влизам в това положение. Ами напред сметка, ако бях вкарали тия, как имаха шанс в 91-2 минута там, някакви ако вкарат гол... Славия ли имате предвид? Значи, да, Славия говоря, не за ЦСКА. Да. Не ви чул добре, да. Не нямаше. Еми, значи, влизам и го убивам този човек. Казвам ти го съвсем сериозно. Добре, това да правилно ли? Правилно ли? Ема правилно. Може ли Левски този ден да влизат на стадиона? Защо да не влизат? Това Батков, виждал ли го некои от една година и нещо? Зна ли го некои? Ни го зна, ни го е виждал. Крие се като мишок, не зна на чиора и се прави, аз съм собственик. Не знам кой е собственика. Всички го знаят. Къде го изгониха преди 10 години от България? А защо не изгоня Чорни от Англия? Защото нашето правителство, Соня културисти, как беше там боксер ли, как беше някакъв фитнес маняк, къде пак прави някакви коалици. Гонят всичко. Защо гонят? Остави хората с парите в България. Вземи му парите. Защо го гониш от България? Добре, благодаря ви, благодаря ви за това обаждане. По доста теми се изказахте. Да дадем думата и на други наши зрители, които искат да коментират равенството на ЦСКА срещу Славия 0 на 0 на стадион Българска армия. Скандалите след това, което се получиха. Мини-скандала, който се заформи преди началото на матча, след като Дими Момиров очевидно не е знаел, че трябва да бъде делегат на въпросната среща. Имаме нов зрител на телефона. Добър вечер. Заповядайте. Добър вечер. Здравейте. Слушаме ви. Здравейте, господин Лулев. Става въпрос за войската. Войската днеска си мисли, че с една ръка ще бие и ще отмаха така Славия. Обаче Славия може да съжалява, че първото по време изпуснаха едно гол положение, което можеше да им донесе по-така спокойно второ и така нататък. Но не искам имаха белите, имаха положения, да, можеха да спечелите те. И ЦСКА също, да, ЦСКА също имаха ново положение. Не, ЦСКА... Греда удариха. ЦСКАто винаги си има положение. Ама стойче младенец, дето се бие като маймуна по това. Не е редно така. Той се чувства шампион преди този матч. Едва ли не. Бе, рано обаче, още да се чувства. Да, обаче точно на него му кажете за това, защото има много матчове. Исках друго да попитам конкретно. Малко изпреварвам нещата. Вие обещахте, че ще кажете защо Локомотив София или публиката ли как ще провокира Левски. С какво? Не, много не. Аз казах, че феновете на Левски са написали в официалния сайт на Националния клуб на привържениците, че се опасяват от провокации утре на матча срещу Локомотив София. Че някой да се внедри в агитката, за да направи така, че отбора на Левски да бъде изхвърлен от групата. Те се опасяват. Едва ли ще има други хора в агитката. Бъдете сигурен, защото сина ми е един от тях, така че няма да се допусне такова нещо. Ами те се опитват да вземат мерки. Пишат декларация. Явно нещо са научили. Няма как да има дим без огън. Какви елементи биха се включили? Добре. Какви елементи биха се включили? От Левски или от кога? Не. Те се опасяват от други елементи, които са близки до хора, които искали да вземат, цитирам по памет това, което прочетох, сега да видя къде беше, които искат да вземат клуба на Безценица. Това е, което са написали. Аха, от този род. Точно така, да. Това благодаря ви и извинявайте. Дочуване. Няма защо да се извинявате. Беше ми приятно да си говоря с вас. Нов зрител има на телефона. Добър вечер, вие сте. Ало, добър вечер.
Здравейте, в ефир сте. Да, казвам се Теодор Симеонов. Добър вечер, господин Симеонов. Да, драго ми е да ви чуя. Искам да се включа в разговора, значи на предишните се говорим за той или за ония отбор, а трябва да говорим за българския футбол изцяло. Добре, да. Става. Мисли, че съм прав. Естествено, да. Защото като... Значи не се получават мачовете. Няма ги тия зрелищност, която беше преди и каквато се получава сега. Нали? Като гледаме Лудогорец в международните срещи, виждаме как се представя на местно ниво. Повече от половината отбори лягат пред тях. Не знам кой ляга, но те са втори и доста далече са от ЦСКА. Не, втори са, ама са късметли за това място. Можеш и да се по-назад. Искам друго да ви кажа. Значи, господин Михайлов там, откакто е начало на българския футбол, няма да имаме успехи. Това ще ви кажа. Защо? Защо така смятате? Да... Ало? Защо мислите така? Защо? Ами, защото аз го наблюдавам от 8 години. От 8 години аз съм видял да се развива българския футбол, особено в детско-юношката школа, там където трябва да се правят игрища, там трябва да се правят развитие на млади и талантливи хора. Еми, то това е проблем на бъдещия футбол. То е отдавнашен проблем в България, но общо взето има клубове, които имат школи. Специално за мача, значи аз съм привърженик на един отбор, няма да почитам на кой. Въпросът е, че ви говоря, че няма развитие в нашето отношение към футбола и на така нататък. Еми няма. Ние гледаме малко по-негативните неща, да изваждаме винаги някакви скандали, винаги някакви задкулисни неща, винаги нещо се случва под масата. Значи не гледаме днеска как един или други отбор не е направил повече от 15 или 20 паса, за да стигне от едната до другата врата, примерно. Аз не мога да разбера какво им пречи на феновете Георги Петков да си се радва. Ми завършил си 0 на 0 като гост на ЦСКА. Всички мислеха, че ЦСКА ще спечели и той си се радва. Нали? Нека се радва. Нека си се радва. Нека той се радваше. Казва там остатки. На който иска, да. Yeah. Нали така прасвам? В България въпросът много е, им пречи на феновете, че другите фенове се радват на техния двор. Аз не мога да го разбера. Няма публиката на стадионите, бе. Няма. Ти разбираш ли, че там трябва да... Значи за един билет на времето, преди 30 години, аз като съм взимал билет за матч, мен са ми давали не знам си колко пари или прасе или такова, за да ходят на матча, бе. 70 хиляди на стадиона, той се пръсне по шеловете. Аз си спомням, като дете и всички столични дербите си играеха на Васил Левски, Локомотив София, Совия, 20 хиляди зрители, 25 хиляди зрители. Ма така нали? Беше. Да, така беше. Така беше и да не говорим и Академик е събирал по 20 хиляди в международни матчове. Било да. Е това. Сега вече да. Е друга работа. Защо да не се върне? До кога ще огледаме тоа с перуката, ще си штрака по чал на дискотеките и еди какво си. Според мен, аз искам да ви кажа, че не е той причината да няма фенове на трибуните. Значи той е една от причините. Той е една от причините. Не мога да ми заявя оня ден, че си не му пазил много добре, защото сме паднали 2-1. А, имате предвид за... За матча с Норвегия. Целият народ го знае, те са гледали матча. Да. Не е ли така? Ако не съм прав, ни кажи. Аз не мога да казвам дали сте прав или не. Добре, благодаря ви. Благодаря ви за вашето включване. Залагам моето мнение на целия народ. Всичко хубаво и пожелавам да имаме развитие в българския футбол. Да има развитие в българския футбол. Поглеждам към българска армия, където какво става? Нищо не става. Все още не излиза делегата. Да нито на българска армия, нито на Герена, нито в Разград. Не, имам предвид, че не излиза делегата да каже какво става там. Аз ви казвам, че за български футбол няма да стане нищо, докато няма промяна отгоре.
Сигурно. Добре, благодаря ви. Сега нов зрител имаме на телефона, който също чака да изкаже своето мнение. Да видим, само да задържим. Не, още няма там, няма го делегата, така че към нашия зрител. Добър вечер, вие сте. Добър вечер. Благодаря ви, че изчакахте. Заповядайте, в ефир сте. Значи, най-напред една лека критика към вас. Като се обадат такива, като този от Ботевград, да, леко неадекватни. По един фин начин, знам, че не може да ги прекъснете директно, но така лекичко, финно с финес, с финт, така ги попрекъсвате, защото просто се изказват неподготвени и не е приятно за слушане. Значи, добре, но все пак човек, да, всеки човек иска да си каже мнението. Да, но той 10 минути говори и просто нищо съществено и едно и също върти. Значи не е приятно за случая с Стойчо, дето го удари топката, ама да си припомним на пролетния матч, пък бомби в краката на треньорския щаб на Левски как падаха. Мисля, че бомбите са по-опасни от снежните топки. И аз така мисля. Така, нали? Да, да. Тогава беше, тогава разрешиха на феновете на ЦСКА да стоят в сектора, те бойкотираха и беше също предпоставка за страшни екстази. Значи, те понеже искаха да бойкотират Г-сектор, да, как така с билети от Г-сектор отидаха в А. Това се забравя лекичко. Няма значение, но искам... Погледнете сега какво стана на армията. И то не е само сега, то на всеки матч е така. Значи там, поне феновете там си окупират територията и с Левски, и с Ботев, и с Локомотив, там просто е... Не мога да се допускат фенове до рейса на противния отбор, според мене. И това трябва да се вземе предвид от БФС-то, да се нещо направи, както е терена там от към сектор В, има си ограда, има си бариери, бариери, железа. Просто феновете са поне на 20 метра от нали, там, входа, дето е. А тук са, видяхте какво стана. И преди един матч след... Добре, че имаше полиция да ги узапти, да, и да ги спре. Така че това трябва да се вземе предвид и да не се... Чак толкова много правят нощипани девици, че всичко е коректно от техна страна. А колкото за това първия зрител, дето се обади, че пък Левски ги толерират и режат главата на ЦСКА, само с това ще кажа, когато ги им взеха лиценза, след няколко месеца Боби Михайлов лично каза: ЦСКА трябваше да отиде в В-група, ние го спасихме, за да не става просто, защото е голям отбор. Да не стават... Да не стават ексцеси. Да. Само това ще им припомна на феновете на ЦСКА и повече няма да говоря. Благодаря. И аз ви благодаря за вашето изказване. Още един зрител имаме на нашата телефонна линия. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Пак съм аз от Ботевград. Ха! Преди малко за вас ставаше въпрос. Не, аз за това се опазвам, защото поне аз се представих. А тоя мъж поне много приказва, що се не представя откъде. Всеки има право да си решава дали да се представи, дали да не се представи откъде се може. Да, аз нали буксувам 10 минути. А той колко минути буксува едно и също. Какво каза съществено? Какво каза? Че техния говеждия стадион на там, като се вика сектор по-точно, къде навлизат, колко пъти навлизат, бе? Къде беше? В Марек? Колко мачове навлезоха? Колко мачи? Колко ги наказа, бе? Той си ми говори за В-група да ни изкарат нас. Той ли ми тъпа на смутан? Сега, да не се обиждаме. Добре, благодаря ви. И сега, колеги, ако обичате да не разрешаваме, все пак такива неща да се случват в ефир. Мисля, че се обаждаме тук, сме интелигентни хора и възпитани. И такива неща малко са недопустими. Имаме нов зрител на телефона. Заповядайте, вие сте. Добър вечер. Добър вечер. Искам да... Аз съм фен на ЦСКА. Добре. Да се кажа за това, за тия топки, дето ги говорите. Да, за снежните топки. Да. Uh-huh. Значи, при това няма значение дали е... Защо като не е дал медицинско, има камери там, ударене. Трябва ли медицинско? Значи трябва да му цепат главата или да му откъснат главата, тогава да ги накажат. Така ли? Ами, казаха, че чакат медицинското устойчиво. Той обаче реши да не го дава и така нещата приключиха. Пак ще ви обясня, че няма нужда от медицинско, когато е ударен, според мен. Значи трябва да му цепат главата, за да... Аз не мога да разбера.
Ами в наредбата има една точка, ние сигурно и вие сте чели, и ние сме чели. Има, пише предмет. Сега обаче, кое точно е предмет? Според вас, какво е предмет? Може ли ми кажете вие? Предмет. Добре, предмет. Предметно. Химикалката е предмет, нали така? Както казват, в тази топка може да има и камък. Може да. Ами ще се наложи да ви прекъсна, защото делегата на Футболен съюз излезе и ще говори пред стадион Българска армия, така че отиваме на там. Искам да ви кажа, че не коментирам какво ще бъде в доклада. Всичко ще разберете след решението на дисциплинарната комисия. Съжалявам много, по наредба нямам право да коментирам организацията и провеждане на футболната среща. Кажете ми само по правилник, дали футболист, който не е записан в протокол, има право да е на скамейката? Казах ви, не коментирам. Всичко ще го видите след решение на дисциплинарната комисия. Абсолютно всичко ще бъде отразено правдиво и точно. Благодаря. А кой може да коментира, след като вие не искате да коментира? Кой може да коментира, след като вие не може да коментира? Нямам право да коментирам. Само за този мач или по правилника? Има наредба на футболния съюз. Разгърнете и ще видите там кой има право да присъства на резервната скамейка. А вие видяхте ли ситуацията в края на среща? Благодаря ви, да. Абсолютно всичко е описано. Правдиво, точно и коректно. Господин Котов, от ЦСКА имаше претенции, че съдийският наблюдател не е бил тук първото по време. Има ли истина? Не мога да ви отговоря. Казвам ми, че не коментирам. Благодаря ви и аз, извинявайте. Една минутка от приятелско внимание. Моля да ме го оставите. Много шум за нищо. Това общо взето се получи накрая с изявлението на делегата. Всичко коректно описано. Естествено, няма как да коментират хората от Футболен съюз какво точно са описали в своите доклади и какво присъства там. Естествено, че делегата и главният съдия, предполагам, е видял скандал в края на матча и нападението на Тончи Кукуч към Георги Петков, вратаря на Слава, който според червените няма право да стои там. Нови въпроси обаче има към делегата. Съжалявам, но не коментирам неща. Нямам право да ги коментирам тези неща. Момент, чакай само с коментирам. Има такава хубава практика. Повече като пиши, всичкото ми отворя, вземат си нещо и следващо. Окей, ще се разберем. Това общо взето от стадион Българска армия. Ако някои от нашите репортери, там Ивка Димитрова и Ваня Николова, искат да обобщат нещо от това, което се случва на матча, което се случи след края на матча. Ако не, време е да закриваме, защото доста просрочихме времето, половин час над това, което беше отредено за нашето предаване. Видяхте всички отзиви, интервюта, коментари, анализи, фенове на ЦСКА, които причакаха Георги Петков преди да влезе в автобуса на ЦСКА. Какво казаха двамата старши треньори? Делегата на Футболния съюз също излезе да говори пред медиите. Не каза нищо особено естествено. Не сме и очаквали да обяснява пред журналистите какво е написал и други подробности около неговия доклад. ЦСКА завърши наравно с Славия 0-0 в матч от футболното първенство. Утре другото столично дерби между Локомотив София и Левски на живо. След това ще бъдем на стадиона в квартал Надежда с всички отзиви от този двой. А на живо от 15 часа Дин Видин срещу Спартак Плевен. Матч от северо-западната В група. Всичко това утре в ефира на канал 3. От целия ни екип приятна вечер!